Добър ден. Я сега сме денеска. Кай? Тома Цървенчев. От Богданци. Близко до Соло. Антички Македонец. Шишоки правиме денеска. Правим мастика ам. И това са шо е? Много го поръвна Анасоно. Анасоно. Анасон. Ще видим дали им вземи. И сега тая Анасон една вечер е лежал у ракии. 24 сата. 24 сата. Значи Томе денеска Шо бе? Томе денеска шо правиме? Сега ќе правим Античка мастика от античките македонци. Да. Добро, другарче. Той е представник на античките македонци. Добро. Добро. Са, шо това са тук? Това са, шо това, другарче? Това е джурата. Джира. Джирата си. Шо викат? Дойте. Колко литра казано, другарче? 140 литра. 140 литра казан. 140, ама ние ќе клаиме 120. 120 литра китураме. Добро. Са, ке клаиме или китураме? Ќе клаиме. Оти ние устроим китураме. Ние по струмички. Добро. Бранко не е много той збор да сака. На Бранко вика му са ресало македонски език да го тураме, вика. Значи, я тук не е Стево, я тук не е Мичо, имаме главен кувър, помощник и главен държач. И бране до елабе Бранко, и я тук имаме един дечко антички сърбин от Северна Македония там. Да. Под Алпите. Бивша Северна Македония. Бивша Северна Македония. А, така. Да, бе, сега дека друга джура. Я сега иде и другата джура. А? Знаеш как тук не им варки вика. Боже, овдека и кучинята не познавате. Я ига тук не е и главната химичарка, госпожата Коца Тофикчиева. И она не е тука. Она е надзорен орган. Я ига сега. Сурува се джурата. А писали? Следват филм. Ставало. Вино. Вино където следват там, а не искам да го направим дело. Рис. Брана. Старува сърве. Хвала. Значи колко литра джура туруваме? 120 литра джура. Сега мерно панча. Сега има така 50. Литра, не кила. Литра, да? Абе, то ми стори. Тук го найдех един. Ще направил мастик. Златен мастик. И? Да, гигличана работи. Не, Стел. Сега Стел, знаеш ли? Пълна водата! Шо? Не кажеш, Луиски, подигна няма то. На томето мога да е по-лесно женски нож да дига, отколкото таковото, как се ти и тубите. Нека се смея под бръка, И он и от тази екипа беше, вика. Бране, дойде бре да помага мало там, бре. Клуб бе беше, а? Клуб. Сега да не забравме. Сега така. Една стиска сол. Айде. Джим не е бил ясен, защо сол това е. Я сега китураме, сега ще отват. 3 башака, така ли?
3 башака и 3 дуйни. Айде, сечели ги дуйните, насечели. Сега. Тя мераме с шведски мерач. Добро. Айде да видим амуро сега колко не е. Чай да видим точно колко е. Да, мастик тази донце. 32, Защо мастика да донесеш? Имаше една мастика. Защо? Шведска каварима. И защо не е да го превариш? Първо не е. Ама защо го преварвате не? Защо? Не, истичка. Това беше Аха. от мастика. Добре. Тура, сока дам те. vidiš, ovaj je kao što si ti pričao, ovaj nije ravan ravnom, ovaj je ovako. To je najbolje, jel? On grije svugde. Da. Ima dobije veću površinu za grejanje, onda je. Вземате нещо не е друго. Бранко, види ти си по... Не, вода е та, обична вода. Обична вода, това... Ima šta zbori, a? Ще сбори. Чакай, се научали да се научали. 20. Okreće se tamo. Още време. Има около 30. 20 nešto, 30. Не, Bitno je da nije 35. 30. Ali mora da se izvrti malo. Много ли е 30, Томе? Ne. Много, а? Uzmi jedno drvo, Brane, malo izmuti. Tu uzmi jedno drvo. Daj mi jedno drvo малко да разбърка. Айде ми друг бират, ще видим, що кажи от друг, йо. Ще кажеш друг, имам дали исто, да? Исто. Исто. Mora isto, inače budu problemi. Двата са исти. Я туруваме вода, още да го разблажим амуро, да не е толкова як. И туруваме. Ево, чек, колечко, 25 там. 25-23 тук не. И Томе сега турува дуйни. Мастика. Повече. Колко дуйни, Томе? 3-4 дуйни ти клаем. Вие отца... Тук не стея, нека, чекай. Нека се смира, стоя. Скаша, Малко да се размеша. скаша. И колко е температурата без тебе? Имаш някакъв термометър вонка? Много топло. Колко вонка? 28 степена има ли или повече е? Ima dosta. Така сега туриме ги дуйните. Дуйните се само сол. Ой, вземи солта. Въглена стави. Ай, въгленте. Вие, тази масла да бъде. Чем са, дай. Възпутнете, бе, люге. Jala. Слушай, я западам с карта там. С карта. Това е кибърчет. С тебе с карта имат. Айде, кажи, говори. Айде. Що за това, Доме? Сол едра. Сол. Морска сол, едра. Колко една шака? Jedna šaka, da. Добро. 140 litara. Не, то не е 140, то е по-малек, по-малък. 120. На 120.